Това, което се случи днес, беше отново абсолютно поругаване не само на тази институция, но и на свободната воля на управителя на Националната здравноосигурителна каса. В моята ръка аз имам неговото оттегляне за оставка, което е внесено преди гласуването. Господин Михайлов е тук в залата. Председателът на Народното събрание можеше да даде поне думата на господин Михайлов да каже това ли е неговата воля или не. Когато Народното събрание действа по този начин, когато Народното събрание не дава дори на човека, който си е дал своята воля писмено на Народното събрание, да не бъде изслушан, това започва да замирисва на диктатура. Всички ние трябва да внимаваме как тази държава ще бъде управлявана от тук нататък. Добрата новина е, че изборите са съвсем скоро. И силата и властта отива обратно при хората. И този тип машинации, в които някои депутати са крещяли, без да ги чуем, да искат прегласуване. Или някакви други номера, които българският народ не е глупов. Аз мисля, че хората ще излезат и ще гласуват, защото изборът е ясен. Или ще имаме демократична държава, където волята на хората като господин Станимир Михайлов ще бъдат уважени, или отиваме бързо назад към една държава, която не прилича на европейска държава. Ние се бориме за нормална европейска държава и българските граждани ще ни подкрепят. Благодаря ви.